Ето да ви покажем и нашата плантация от Невен. Ето милото ми сега бере в момента. Ето тук. Имаме и зад къщата. Здравей! Привет! Цветовете на Невен се берат в най-горещата част на деня. Преди малко беше 2,5 и температурата, която погледнах, наближаваше 34 градуса. При нас е полупланински район и за това е малко по-прохладно, отколкото в другите части на България. Но, защо се бере цвета от Невен в тази част на деня? Защото сега всякаква влага, която има от сутрешната роса или каквото и да било, всичко това се е изпарило и е в възможно най-сухия си вариант цвета, след което този цвят отива за направата на лечебния мехлем от Невен с други билки. Иначе тук имаме една леска, която е обтрупана с плод и тече подпира, защото иначе ще се скърши. Копър, който вече е избоял и вече е за семе, маруля, домати, алабаш и всичко друго, което е в градината. Това се чуват и някакви гълъбчета от съседите, а също и кокошките. Не забравяйте да следвате нашата страничка в Facebook от наше село и канала ни в YouTube, който също се казва От наше село. До скоро!